Ето го воблерчето, ето го и кефала. Чакай дай. Вижте го. О, вижте какво става. Много хубаво кефалчета. Вижте, ох, невероятно удоволствие. И са много хубави, като размер. Ще ги. Петък, 29 август, последните дни. Вижте ми ръката, вижте рибите. Страхотни са. CC28 за тези, които обичат да хващат на воблер. Рибетата взеха да излизат една след друга, буквално на всяко хвърляне. Разкошни рибки. Поредният ладур, 29 август, последните дни на август, петък, 6:30, 18:30 часа. На воблерче ми взеха да излизат едно след друго. Ето такива кефали. Ето го и воблера. Стига де. Искаш да ме намушкаш ли? Ето го воблерчето. Вижте какви риби излизат, бе хора. На тая нашата река Крумовица. Удоволствието е невероятно. Еладе, еладе. Уха. Този беше съвсем на върха, затова така бързо. Какво да кажа? Последния хубавец, поредния, не последния. Един след друг. Не знам колко станаха вече. Поредният юнак. На мен ми свърши батерията на екшен камерата да снимам риби. Сладур.